Ало? Ало? Вкъщи ли си? Да, тук що се прибрах. Искаш ли да ми изготвиш нещо? Добре. Ще ми направиш едно джуланче. Джуланче. С една салатка. И салатка. Да, като миналата седмица. Добре. Сега ще напазарувам и ти чакам. Добре. Айде. Сега ще се занимавам с глупости. Ще взема да поръчам от Лолче, направо ми писна. Ама съм топ домакиня. Още от врата, какво мириш? Тъкмо на време си идваш. Право изглежда топа. Че направо умирам от глад. Мале, това джуланче направо се разпада. Как го направи този джулан, направо е брутален. Стара семейна рецепта. Тайната съставка е любов. Ако и на вас не ви се готви, поръчайте от Wolt и се възползвайте от 30% отстъпка на първите 3 поръчки и 30 дни безплатна доставка. И най-важното, може да поръчате от няколко места, като плащате само една доставка.